Свима, јас сум Борис Дали, а вие гледате Тренда со чаровната Ивана. Заповедајте во најдобрата дискотека во Македонија, а може и на целиот Балкански полуостров, Најклуб Пинда. Добро вечер на всички!
Здравейте, аз съм Галена, а вие гледате Тренди с Ивана. Thank you.
Шкеба, а ви гледате емисију Тренди со Ивана Плауша Лепо. Искам да съм лошата, носи ми под кожата. Не, как да кажа, искам да съм първата, от която нямаш да мога да ти устоя. Искам да съм лошата, носи ми под кожата. Не, как да кажа, искам да съм първата, от която нямаш да, с тебе знам ще изгоря. Не има на свърху, до съдно женски. Не има на свърху, паци на женски. Беше се што ви подготвивме за во ова издание. А вие, драги мои, не заборавайте да го проследите и на редното издание, на редната среда во 21 часот. Чао од мене!